Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Уважаеми зрители, броени часове остават до началото, официалното начало на изборната кампания на партия Атака. Здравейте, добре дошли на честотите на телевизия Алфа. Предаването е неделник и тук ще обясним защо Атака само след няколко седмици ще поиска, ще помоли и на някои места буквално ще изиска вашето внимание и вашето доверие на предстоящите местни избори, тъй като въпросите, които резултатите от тези избори ще отговорят, на които ще бъде отговорено чрез резултатите от тях, буквално ще предопределят живота ни години, може би десетилетия напред. Волен Сидеров в студиото на Неделник, с който не просто ще анонсираме неговото ново делнично предаване, предаване, което и тук сме длъжни да кажем, няма нужда от излишна скромност. Партия Атака, Волен Сидеров е единственият партиен лидер, който ще дава отчет, идеи, обещания, всички до един изпълними, за всеки ден в ефира на Алфа, 18.20 е първото издание, с няколко повторения през останалата част на деня. Предаването е Волен казва. Господин Сидеров, това е много работа. Вие едновременно водите партия, водите кампания и всеки ден в ефира на Алфа изброявате защо търсите доверието на софиянци и на българите. Така беше и до сега. Да. Али посочете ми някои от лидерите на партии, които по този начин, по който аз съм го правил, с предаване, с стати, с книги, с текстове, са заставали пред хората и са казвали, аз мисля това, последвайте ме или пък не ме последвайте, отхвърлете ме, но ето това аз мисля. Няма такива. Значи, ако се сетим за един-двама, които са произнасяли понякога някакво откъснешно словце някъде, то е несравнимо с моите участия. Те са стотици хиляди на брой пред много хора в България от 2005 до сега. Говорил съм понякога по час, час и 20 минути, час и половина без прекъсване пред пълна зала, пред аудитория, която стои заслушана. Нали? Тук става дума не става дума за музикална програма, не става дума за песни и танци, става дума за слово. Един човек застава и им говори нещо. Те стоят и не гъкват, слушат. Даже си спомням Сливен 2005 година, отиваме там и местния координатор, такъв някакъв организатор, за съжаление го направих и депутат, после ми казва, сега тук няма звукова уредба, понеже днеска петък има дискотеки и трябва да говориш е така. И аз заставам пред една без зала. Без микрофон. Без микрофон, без озвучение, заставам пред една зала, която е 800 000 човека, огромна, пълна, препълнена, която стои и ме слуша. И аз трябва да говоря пред нея на живо, на акустика. И говорих сигурно около час, а това беше след митинга в Ямбол, т.е. аз вече съм говорил в друга зала и това беше следващия час буквално. Тези хора не си даха сметка с какво ме натоварват. Те просто смятаха, че аз съм някакъв, който скача от град на град, е така като някакъв свръхгерой извънземен. И после се наредиха на платформата, с която аз ги вкарвах, ставаха народни представители, предаваха ме. Има някаква парадоксалност в това. Ме и така нататък. Парадоксално е това, че Атака всяка година, когато има гей паради, например, излиза прави контра гей парад, да го наречем. Протестира срещу това грозно зрелище, както вие самия го определяте. Тук правиме десетки предавания на тази тема. Вие се обяснявате по студия, защо това е ваша точка номер едно като бъдещ кмет на София. И въпреки това, с този въпрос задължително се започва. Аз следя вашите изяви по националните медии. Това ли ви е най-важното? Гей парада ли? Ама той ли е определящия за кметското место? Това е поради ниското ниво от така наречената журналистика. В момента медийната среда е толкова ниско паднала, че там няма вече разсъждаващи хора, за съжаление, за огромно съжаление, защото аз съм част от тази среда.
Аз съм човек, който е писал анализи, коментари, които събуждаха много българи, които след това реагираха, които ми казаха, аз прочетох твоята статия и реагирам на нея. Аз влагах много, аз влагах страхотна енергия. Това са годините между 1998, 1997, 1998 до 2005, буквално докато направих партията. Това са хиляди и хиляди текстове, с които, в които аз казвах какво мисля, какво смятам и го пишах разбираемо и достъпно за хората. Това, както казах, не го прави нито един политически лидер. Ако ми посочите лидер, който е написал не една, не две, половин статия някъде, 30 реда, 50 реда, да е произнесъл слово не един час и 20 минути, 15 минути, 10 някъде да е говорил, без прекъсване, да е държал в внимание с внимание залата или площада, защото аз съм говорил на площади, аз не се сещам такъв. Но това го казвам не за да изтъквам в себе си, а да посоча разликата между когато тогава човек, който е натоварен с идея, с истинско намерение да направи нещо и когато имаш поставени от или чужди посолства, или от някакви групи от ченгета, които поставяха определени лидери и стласкваха ги напред, насам, натам и така нататък. И след това манипулираха и социологията, и гласуването, за да станат, примерно, тези лидери, тези партии да станат водещи. Има едно омалуважаване. Всичко това е една мръсна игра. Една много мръсна игра, в която аз го виждам, това основна мишена бях. Тази мръсна игра в момента тика медиите. Казвам за да се оплаквам. Казвам го за да се замислят хората, защото те са жертвите на тази игра. Аз мисля, че всичко това е изключително добре планирано, така че тази кампания, чисто медийно, да бъде тласкана към въпроси като къде има недобре поставена плочка, къде е забавен ремонт. Всички такива, на пръв поглед, технически подробности на работата на един кмет, там да бъде фокусирано медийното внимание, а моралните въпроси, човешките въпроси, за гей парадите, за абортите в столицата, за бездомните, за социално слабите. Тези въпроси да бъдат изтикани някъде в страни. Кампания да не бъде, базирана върху отговорите на тези въпроси, защото видиш ли, защото ако бъде пък базирана на тези въпроси, хората ще изберат, може би не този, който им се иска на големите медии, господин Сидоров. Хората са много успешно зомбирани, първо, и това е цялата цел на цялата тая манипулация. В продължение на 20-25, вече 30 години, на хората им се обяснява, че политиците са лоши, партиите са лоши, и след като ние сме лоши, значи те не трябва да слушат нас, а кого да слушат? Водещи по някой телевизия. Окей, добре, чудесно, аз съм съгласен. Но те какво им казват? Те казват им какво да мислят, какво да следват, какво да какво да правят в живота си. Не. Те си взимат големите пари, канят този и онзи, правят някакви интриги между тях и толкова. Всъщност, хората, народа е объркан. Той е объркан. Объркаха го през тия 20-30 години съвсем. И сега, когато кажеш ти, когато аз кажа някакъв въпрос, който е важен, както става дума за гей парад. Но морално етичен. За аборт. Не за плочки. Не за ремонт. Морално етичен. По аборти ние сме на първо място в Европа. Едно от водещите света. Значи това е убийство. Поставям го. Ама сега това ли е важно? Добре, а кое е важно за вас, милички? Мили мои чучулиги, които сте, нали, пърхащи в медийното пространство. Кое е важно за вас? Айде, формулирайте ми. Аз ето сега им задавам, правя едно предизвикателство. Формулирайте важния въпрос за вас. Кое е важно? Кое е точно важното? Защото когато задаваш въпроса, ама това ли е най-важното, трябва да имаш отговор на този въпрос и да кажеш, кое е, а кое е. И когато аз кажа, да, за мен това е важно, ти да ми кажеш, ма за мен пък това е, другото е важно. Те не го казват. Те просто го хвърлят, защото така им е наредено, така им е казано, така им е спуснато и те идват и казват, ма сега,
Това, целта е да омаловажат, да неглижират, да го превърнат в... Абе, той сега, той е волен, говори за тия работи, ама всъщност това, това не. Е, бе. И доста хора, които са небрежни към, как се казва, и към живота си направо, надават, чуват го това и викат, да бе, сега той ми говори, ама що ми говори за аборти, що ми говори за гей паради, това ли е важното? А кое е важното, бе, мили мои? Кажете ми, кое е важното, дайте да го напишем на тавана, с червени букви и да гледаме кое е важно. Айде, кажете ми кое е важно. Веднага ви отговарям на въпроса. Направи едно... Направи... как да кажем? Състезание. Веднага ви показвам кое им е важното на вашите опоненти, господин Сидеров. Така, например, кое е важно? Трудно да кажа, че имам опоненти, защото ето, за да ми си... бъде някой опонент, той трябва да е написал поне 2-3 хиляди стати. Аз не се сещам за такъв в политиката. Ако някой такъв ми посочиш, да, ще кажа, това ми е опонент. Има някакви еднодневки, мухи, винарки, които изкачат, падат в блатото на битието политическо. Аз не се срещам за опонент. Кое им е важно? Опонент означава човек, който да излезе срещу мен с идеи, ние да седнем и да спорим. Заповядайте, да говорим. Ето ви идеи. Ето ви идеи. Уважаеми зрители, чуйте какво нали, искат за икономика да се говори. Хубаво, ще поговорим за икономика. Искат идеи. Ето ви идеи. Какво искат от Демократична България? Да, България е малък откъс, нещо, което по-нашироко ще развием в студио Дан Колов през седмицата с господин Сидеров, но е малък откъс от нашите опоненти. Искате ли, уважаеми зрители, и съгласни ли сте с това, което те искат да се случи с икономиката, която, разбира се, се раздвижва през общинските предприятия. Какво искат да се случат с тях? Десните, Демократична България, костовистите, Радан Каневистите и другите подобни. Видео номер 2. Кандидатите за общински съветници. Те си го казват открито. Че в крайна сметка... Добре. И казваш ти, аз съм ако намерен, е... Да. Че трябва да бъдат приватизирани дружества. Да бъдат приватизирани, общината да си гледа административната, общинската дейност, не да се занимава с това, тя да развива бизнеси в една или в друга насока. А кое? Мен, да. Че трябва да бъдат приватизирани дружества. Че трябва да бъдат приватизирани. Трябва да бъдат приватизирани. Оп! Те сега са приватизирани. Значи, в момента общинските услуги, това е една стара теория, аз съм го казвал много пъти, сега ще повторя пак за нашите зрители. Това е една стара концепция, която още в началото на 80-те години в света се налага през фондация Heritage, през един такъв think tank, един мозъчен щаб, който налага първо на Западна Европа, защото тогава още сме разделени, налага тази концепция да бъдат приватизирани публичните услуги. Тук става дума не за бизнес, защото бизнес е да създадеш, да започнеш да правиш примерно такива чаши и да ги продаваш. А не да вземеш на готово водата на София, да я купуваш за 2 стинки и да я продаваш за 2,50. Ама, това не е бизнес, не това е ограбване. Е останало е. Останало е за приватизация. Метрото може ли да се приватизира? Може. Да, тези, които говорят това, че трябва да се приватизира, това е една остаряла теория, която се провали и в Западна Европа. Това трябва да го кажем на хората, защото те не го знаят просто. В Франция това беше посрещането на нож. Там приватизираха водата, снабдяването, публични услуги. След това ги върнаха. В Англия, по времето на Тача, приватизираха железни, след това ги върнаха. Защо? Защото се влошават услугите, дигат се цените. Частната фирма, която вземе нещо, тя започва да си гони печалбата. Това е ясно и логично. Тя си гони печалбата, не е интересува дали всички ще имат достъп до тази услуга. А всъщност смисъл на тези, това се наричат публични обществени услуги, смисъл е всеки да може да има достъп. Да, и то да има равен достъп, независимо дали е ниско поставен социално или е богат човек. При тази система, която я предлагат тези момчета, те десни ли се, не знам какви са, но това отдавна вече не е истински дясна теория, защото истинският консерватизъм казва... Това е либерална теория. Тя не е истински дясна, тя е лява, но е представа за дясна, защото тук понятията са объркани. Тя казва така, всичко да се приватизира, всички услуги, и защото общината не може да се справя
или държавата е лош стопанин, общината е лош стопанин. Нищо подобно. Имаме много примери, където и в Западна Европа, и навсякъде по света има държавни предприятия, работещи добре, с добре платени менеджери, общински предприятия, работещи добре, с добре платени менеджери. Не, въобще не е автоматично така свързано понятието общинско или от държавно с лош резултат. Напротив, когато имаш една общинска фирма и примерно възложиш на нея чистотата, почистването на София, вместо да го даш на вълка, чакала, хиената или там, който както се казва, той вместо да заземе ни 100 милиона, срещу което ти не знаеш какво ти даве, или дори да не си доволен от неговата работа, не можеш да направиш нищо. Договор, защото това е частна фирма, подписал си договор, може да заведеш дело и след 3 години административният съд нещо да отсъди. През това време обаче 1,5 милиона хора страдат, защото града не е почистен. Защо това да не е общинска фирма, в която да има менеджери, добре платени, много добре платени, които обаче ти като кмет и като общинско ръководство да им кажеш винаги аз тебе ще сменя, ако ти не си вършиш работа. Да се търси отговорност веднага, ако нещо не е направено. Ако ремонта не е направен както трябва. Както сега имаме такива десетки случаи. Да. И там кметското ръководство каза ми да, ще сложихме потърсим... Сложихме някакви глоби, размахахме. Ще потърсим, ще заведем дело срещу фирмата Хикс. То това е дело, не следващия, последващия кмет ще го завърши. Да. Тоест това да бъдат общински тези фирми е една много по-гъвкава, много по-ефективна система, в която ти можеш да потърсиш веднага санкции, отговорност и да подобриш резултата. Въпросът е, че има останали, тук трябва да предупредиме хората, има останали общински компании, общински дружества, които са останали за приватизиране за тези огладнели либерали, както разбрахме, не десни. Метро, общински паркинги и гаражи, разпределение на общински гори и земи като цяло, завода за отпадъци, екоравновесие, кучетата, котките и така нататък. Тоест, има закрадане, господин Сидеров. Има закрадане. И тук е важно да кажем, че тези на къде ще тръгне общината, зависи изключително много от кмета, без съмнение, но и също толкова важно на къде ще тръгне столичния общински съвет. Ще ви дам пример. Дайте видео номер 3. Защо дадат, тези избори са толкова важни? Ако дадат превес на тези, така речени, десни, то тогава ще приватизират и въздуха буквално. Ако може. Та, ще ти дават да диша срещу 10 лева, но не всеки може, нали, да си позволи. Да си позволи дишането. Да, дайте видео номер 3. Вижте, тук съм базирал едно примерно разпределение на силите в столичния общински съвет. Мислете за общинския съвет като за малкия местен парламент, който в случая, в Софийския случай, 60 местен, за неговото управление са нужни 31 места. Това е златния брой за столичния общински съвет. 31 се гони. За това, което социологията казва за ГЕРБ, знаем със сигурност, че те ще изгубят между 20 и 30% от своите сили сега, а именно ще завършат с между 20 и 24 общински съветници. За БСП оставаме 11-13. ВМРО да кажем, че ще вземат 2. ВОЛЯ да кажем, че ще вземат 2. ДПС почти сме сигурни, че за съжаление ще направят пробив в столицата и ще вземат едно място. И тук стигаме до останалите между 15 и 20 места. На пръв поглед никакъв брой, а всъщност това е разпределението. Тези 15-20 бройки ще определят на къде ще отиде общината. Дали ще отиде към по-социална политика, през силни държавни предприятия, това за което господин Сидеров говори, или ще отидем на общинска приватизация. Или иначе казано, с кой ще си партнира ГЕРБ, така че да си осигури мнозинство в столичния общински съвет. Този, с който си партнира, ще тика. Или към по-силна социална политика, или към приватизация. Дайте още веднъж 3, за да направим разпределението. Всъщност, тези недостигащи на ГЕРБ между 7 и 11 места могат да дойдат само единствено от 2 места. Те могат да дойдат от десните, или това, което видяхте в клипчето преди малко, искаме приватизация на всичко, или могат да дойдат от Атака. Така че, вашият глас, уважаеми избиратели, определя много повече от просто и единствено кмета на общината. Малкият, сравнително малкият процент, който определя тези
15-20 места, всъщност може да е този, който определя на къде ще отиде общината от тук насетне като цяло, тъй като господин Сидоров най-добре знае, че приватизирали се вече едно дружество, ходене по мъките дори с политическа воля. Вижте какво стана с ЧЕС, да си припомним. Цяла България излезе на протест 2013, не София. България поиска ЧЕС да бъде върната обратно в български ръце и няма. Договорчето е подписано, господин Сидоров, няма значение какво казва народа, няма значение какво казвате вие. Договорчето е подписано, така че няма мърдане. Затова и това казваме на зрителите, че по-добре сега да спрат тези искания, сега да спрат тези напани, сега да спрат преди да се е случило, защото приватизирали се веднъж, ходи го връщай. Ние всъщност казваме на зрителите нещо, което аз го говоря вече 15-та година. И това, че България е колонизирана, че ние не сме суверенна държава, защото когато говори за ЧЕС, ЕРП-тата, за тока, за водата и за каквото и да е, това ни беше наложено отвън. И нямаше кой се съпротивлява. Аз излязох да се съпротивлявам. Само, че българските избиратели решиха да избират някои други хора, защото ги наплашиха с мен. И те, вместо да слушат сърцето си и себе си, направиха компромиси. И сега някои от тях ми викат, ама чекай сега, ти така очаквахме от тебе. А какво очаквате от мен? Аз 15 години да бъда мраморен постамент, и да, нали, понеже не съм жив човек. Вие през това време да ходите да се подлагате на всички и после да викате, ама чекай ти какво направи. А вие какво направихте? Това е нашия въпрос. Вие какво направихте? От вас, тези, които сега говорим на тях, зависи съдбата им. Дали те ще изберат мнозинство на ГЕРБ, дали на десните, дали на тези, които утре ще им приватизират и въздуха, и всичко, каквото искате, нали? Или пък ще си върнат София, защото да, тук нашия лозунг е да си върнем България, която създаваха така, това е същото. Да си върнем, какво значи? Да си върнем суверенитета. Ти казваш, нали, срещу ЧЕС излизах и имаше протести, ама нищо. Ими нищо, защото правителствата, които нашия скъп избирател избираше, слагаше на власт, му се качваха на врата. Сега, всъщност, каква е истината? Избирателите си избират живота, който водят. Това е истината. Няма друга истина. Ако искат да се избират да бъдат роби, те биват роби. Ако искат да бъдат свободни, си избират свободата. Всичко е въпрос на воля, свободна воля. Господ дава това нещо, дава е тази възможност на всеки един. Всичко друго са, как да кажа, всичко друго е измамно, това е прехвърляне на отговорност, прехвърляне на вина и отговорност, ама чека, някой друг ме е виновен. Не, не, ти си виновен, защото ти си избрал да бъдеш роб. Когато си избрал да бъдеш роб, ще бъдеш роб. И ама на какво се сърдиш? Нито пък аз мога да му се сърдя, че той е избрал да бъде роб. И да ме срещна на улица да кажа, ей, много ти се кефа, страхотен си, дай се направим снимка. Хиляди такива случаи. Но след това ще гласувам за Еди Койса, няма да споменавам имена. Еми добре, ти си го решаваш, аз какво да направя. Определят тези избори като ваша възможност да управите и да ваш нов старт и възможност да оправите нещо, което вие сам наричате грешка. Ваша грешка, а именно създаването на коалиция Обединени патриоти и през нея издигането на ВМРО на най-високите нива на властта. Аз не съм... Тук с вас имам известно несъгласие. Аз не мисля, че това беше грешка. То може да е грешка от днешната гледна точка и със сигурност е, като гледаме и разпродажбата на държавни земи, като гледаме сделките за F-16, като гледаме ред други неща, да не ги изборяваме. Но през призмата на самата 2015 или 2016, когато създадохте този проект, той беше изискан от хората, господин Сидоров. А хората вас спираха и питаха защо не се обедините патриотите. Да, вие на това тяхно желание отговорихте. Това, че след като получават властта, я използват за даване на милиарди за ненужни самолети. Това, че я използват за да хулят майки с деца с физически и ментални проблеми.
Това е въпрос, който изниква след даването им на власт, но грешка може да бъде отсъдена с днешна дата. С дата 2015-16 година това се искаше, това се очакваше, това се търсеше, господин Сидеров. Това не е ваша грешка в исторически смисъл. Никой не може да предвидиш какво стане точно, когато правиш един ход. Ти не можеш да го видиш в следващите година, две или три. Да. Отчитам го сега като грешка, но разбира се, 2016, когато предложих Красимир Каракачанов да бъде кандидат за президент, двойката Каракачанов-Нотев, Валери Симеонов беше много против, до последно беше против, дърпаше се и не искаше всъщност. Той до последно не прие това предложение. Не знам, в последния ден буквално, не знам кой какво му каза, той дойде и вика, айде, добре, хубаво, айде. Но се дърпаше до последно. Аз знаех, че хората го искат наистина това. Аз съм се ръководил винаги от това. Какво са мислили Каракачанов, Симеонов, другите, аз не мога да предположа, но те са виждали вече, вероятно са виждали облагата за себе си. Аз си мислях какво искат хората и следвах това. Те наистина искаха обединение, поздравяваха ни. Аз знаех, че това ще има политически ефект и то наистина имаше. След което вече в парламентарните избори тази коалиция беше изключително неизгодна политически за атака. Ние направихме страхотни компромиси, лишихме се от брой депутати като цяло, в съотношението станахме най-малката група в парламентарната група, в резултат на което те видяха по един супер некоректен, подъл, как да го кажа, гаден, просташки начин, буквално просташки, защото те се държаха като селски простаци двамата, Валери Симеонов и Каракачанов. И точно като селски простаци в един момент решиха, че вече е дошъл момента, в който се освобождават от мен. Изтъкал платното, ритва кросното, казва народа. Те решиха, че аз вече съм в тази... Дошъл момента, в който да ме подритнат. Разбира се, че се лъжат в това, но то е за тяхна сметка. Това означава, че са много ниско ниво. Това означава, че това не са хора, които са мислили как да направят политика, как да помогнат на хората. Те са мислили за собствена изгода. Единият хора ще затваря заведение, да отваря туалетни, да услужва на свои кръгове там, хотелиерски. Другия в момента Министерството на отбраната го е превърнал в агенция за недвижими имоти. Раздава, продава парцели, да, прави поръчки, комисиони хвърчат. Тоест, те се самозабравиха вече в властта, в потъването в власт, в възможността да печелят пари и да се чувстват силни. Това обаче е измамно. Това, както е ясно, е измамно. То ще бъде до някакво време, след което срутването е много болезнено. Това, което хората 2000... Но дали е грешка, защото само да завърши това, защото много сме се разговаряли с мои съмишленици. Ама що така стана, какво стана, как стана? Никога човек не може да прецени абсолютно всички обстоятелства, когато прави един ход. Тогава аз мислех, че това е правилното. Знаех, че губя политически от това, но се надявах на някакъв вид, как да кажа, коректност. Коректност, да кажем, джентълменство е силна дума за тези двама господа, за които говорим. Те никога не могат да бъдат джентълмени, защото не са родени такива. Но се надявах на някакъв вид коректност, че поне ще оценят това, което направим за тях. Оказва, че това е измама, това е лъжа, че те се гледат по един селски, просташки начин, не байганевски, защото ще обидя байганев даже, по един тъпанарски, просташки начин, аз сега тук използвахме те и сега ще те бием шута. Аз не съм толкова лесен за биене на шут, те сега те първо ще си имат проблеми с мен, трябва да им го кажа ясно и понеже съм човек, който не си остава магарето в кълта, те първо ще имат проблеми с мен. Но не защото търся реванш, а защото ще искам да изкупя грешката си за това, че много хора в България поздравиха това обединение и решиха, че това е истинско. От моя страна беше истинско.
От тяхна страна не беше истинско. Те са търсили изгодата, те са търсили собствената си изгода. Казали си, аха, тук сега ще използваме Волен, ще направим каквото може, ще си влезе в, като бъбрек флой в някаква позиция в това и после ще си дебелея и ще шкембелея. Ими, тук вече се лъжат, от тук нататък ще имат в мое лице един изобличител, тъй като аз съм длъжен, аз съм работил за хората, аз съм длъжен да изобличавам измамата, винаги съм го правил. Тук вече съм длъжен и да компенсирам, така да се каже, вината си пред хората, че съм направил този грешен ход. А вие вече сега го правите, вече го отчитаме като грешен ход, вече... защото резултата е ясен. Тези двамата лидери на партии, измислени партии, партии политически браконерстващи, ВМРО и МВРО и НФСБ, те просто се оказаха несъстоятелни. Аз съм виновен за това, обаче аз си поемам вината пред хората и сега им казвам, аз ще се опитам да изкупя тази вина с усилията, с които мога. А те знаят, че мога. Първият начин, по който го направихте, безспорно е задължението на всички наши представители по места да се явяваме самостоятелно на изборите. Волен Сидеров, преди да започне собствената си кампания, буквално изрина обиколи цяла България в търсене на нови лица, както и връщане към партията на стари такива. Какво може да кажем по-мащабно за България като цяло? Какви ще са като профил вашите кандидати за кметове и общински съветници? Мога да кажа, че на доста места не успях всякъде да обиколя, естествено, но на много места аз възраждам Атака. Хората на място се радват на това. Те казват, абе, най-после. Да. Сега вече ви подкрепяме като Атака, защото това коалиране за нас беше... Аз сега виждам и тая реакция на обикновените хора, които казват... Да. За нас не беше естествено. Ние знаем какво представляват МВРО и НФСБ. Те са едни куковици, които се отиват в чуждо гнездо, снасят деца, измъкват, браконерстват, лъжат, мамят, сега ходят по страната и казват, ние сме Обединени патриоти. Значи тук в София застават двамата лидери, казват, че ме изключват ме. Откъде ме изключват? Точно не е ясно. Това също е неправомерно. Това е друга тема. След което обаче отиват по места и казват, няма такова нещо, ние сме си заедно, гласувате за нас, ние сме... И лъжат хората. Те също си използват една много, как да кажа, една просташка измама. Не си казват мъжки, защото не са истински мъже. Не си казват мъжки. Ние се разделихме. Гласувате за НФСБ, за ВМРО, отдел. Не, те отиват и казват, Обединени патриоти са си Обединени патриоти. Гласувай за мен, гласувай. И някъде, вероятно, може би, някой ще се излъже. Аз затова искам да кажа на всички... Пазят ще... си го наименованието Обединени патриоти, държат си го. Те искат да използват това, че нали, патриотите били обединени. Волен го махнахме, тежкия воденичен камък, как се изрази Валери Симеонов. Този поет на политическата мисъл, той каза, че аз съм тежък воденичен камък. Сега освободиха се от тежкия камък, но по места в страната отиват и казват, не, ние сме заедно, ние сме обединени, няма такова нещо. И гласувате тук за нашата бюлетина, ние сме заедно. И разчитат, че някакви хора ще се подлъжат. И е възможно, наистина, защото не всеки е информиран, следи, вика, бе, там нещо. Не. Вика, не, спокойно, ние тук сме заедно. Това е, как да кажа, това е някаква така селска простащина. Не е мъжко поведение, защото ако си се разделил и си се освободил от тежкия воденичен камък, който е не в моя лице. Не го ползвай за реклама. Иди и кажеш, ние се освободихме, аз съм великият лидер, Валери Симеонов. И не използвай името Обединени патриоти в Народното лидер, събрание. Да, не използвай това име, не спекулирай, не манипулирай, не дай да мамиш хората с него. Ами кажи, аз съм си Еди кой си и съм дали с тези позиции. Това е честното, това е мъжкото. А в момента тяхното поведение не е мъжко, то е, как да го нарека, много, много, много нечестно, много некоректно.
много подло и надявам се да... Аз ще направя така, че хората да разберат, че те лъжат и да минимализираме щетите от тяхната измама, защото това са хора, наистина, това са политически бракунери. Те използваха мен, Атака, за своя изгода, след което искат сега в това пространство да си, да си постигнат, нали, своите облаги, да си сложат съветници, кметове някъде и след това да дърпат поръчки, да се облагодетелстват, да се направят още хотели, още поръчки, още тераси и така нататък. Волен Сидеров, за начинът, по който кампанията на Атака ще бъде проведена. Между другото, тя официално започва утре от 11. Утре от 11 ще имате възможност, разбира се, за включвания по Алфа, така че да разберете кои са общинските кандидат, общинските съветници, които ще търсят конкретно вашето внимание, вашето одобрение и вашият избор тук в София на 27-ми. В същото време повтаряме и дори с едно двуминутно намигване показваме какво ще прави Волен от утре всеки делник в ефира на Алфа 18:20. Волен казва, това е новото предаване по телевизия Алфа, 2 минутки с това как изглежда то, малка скоба, то е съснето в новото студио на телевизията, студиото им носи името Данков Видео. Първото предаване, в официално предаване в студио Данков започва. Уважаеми зрители, представихме ви студиото преди няколко месеца. Умишлено забавихме работата в него, защото искахме и търсихме специалния повод, по който студио Данков да стартира своята работа. Какъв по-голям повод? От това Волен Сидеров, кандидат кмет за София с 10 точки, които да променят града. Господин Сидеров, здравейте. Здравейте, честито ново студио. Радвам се, че започваме с темата за промяна на София и въобще за политическа битка. Дан Колов се казва в студиото. Дан Колов е Дончо Колев, който при всички предложения да приеме чуждо гражданство е казал, аз съм българин. И даже тук логото си го написал. Чувствам се силен, защото съм българин. Битката е не само физическа, той е бил физически борец. Битката е словесна, мисловна, духовна, всякаква. И това е поредната битка, в която влизам всъщност. Това е повода за новото студио. Защо, например, точка 1? Много журналисти питат, това ли е най-важното, това ли е най-големия проблем на София? Вие слагате спирането на гей парада като своя първа точка в програмата. Защо? Да, ще кажа по първата точка, но първо да кажа, че съм единственият отново, който подрежда ясни принципи, с които влиза в една битка. Чухте ли БСП да каже за какво ще се бори? ГЕРБ, разбира се, те са свикнали да кажат, ми ние тук построихме това, направихме, но продължаваме. Но няма ясни точки. План за действие. Чухте ли Джамбаски ВМРО, който е с претенциите да е СЕСЙО, да подреди точки и план за действие? Не. За НФСБ да не говорим, за други партии, които са извън парламента да не говорим, няма ясен план за действие от така наречените системни партии. Аз не знам системна или не съм системна партия, но винаги излизам от основаването на Атака с точки, които са ясни за разбиране, добре и точно написани и съдържателно наситени. Това бяха 20-те принципа на Атака, с които основах партията 2005-та, сега 10 точки, с които влизам за София. Да, питат ме често. Първата точка е гей парадите. Защо тя е първа точка? Защо забраната на гей парадите е номер 1? И дали това е най-важното? Започвам с нея, защото това е морален, морално-етичен въпрос. Това е въпрос, който засяга развитието на хората. Един град, това не са плочките, паветата, постройките, защото ние сме свидетели на много добре запазени постройки от преди 2-3 хиляди години, но цивилизациите са изчезнали поради разпад. Морален разпад, изчезнала и римската цивилизация. Затова, за да не изчезне българската нация, да не изчезнем ние като народ, като древна цивилизация, е важно да се съхраним. Какво са гей парадите? Те са един пробив, един вирус. Като говорим за омагиоса на Пая Жина, един опит да разчупите такава, само че и по друга тема.
какво пише във вашата програма. Още със сядането в кметското кресло, лидерът на Атака ще създаде истинска общинска полиция, която да ликвидира кражбите по домовете и наркодиларите край училищата. Това не звучи ли твърде добро, за да е истина, за да изпълним мисията? То звучи много, много точно, много ясно и много искано, и е необходимо. Какво се случи през годините? Имаше така някакъв разговор летен за общинска полиция. Отхвърлиха първо понятието, че не можело да има общинска. Що не може? Не знам. Защото ще се пречи на МВР, защото се изземва корупцията, т.е. удреш по корупцията на МВР. Ние сме се занимавали. Ти си правил специални предавания, в които ние установихме, че по улиците на София, в заведение, покрай училище се продават наркотици по най-лесния начин. Кой стои като шапка? Ами, лицонери, гостували са такива дилери в твоето предаване. Купуването и продаването на гласове е престъпление.